МВР в областния град научиха, че къща в село Чемиш, община Георги Дамяново в Монтанско, е била унищожена в пожар, съобщиха от МВР. Инцидентът е от вчера, след като на ТЕЛ 112 е подаден сигнал за пожар. Екипи огнеборци от Гаврил Геново, Монтана и сектор оперативни дейности са пристигнали на място и са успели да овладеят и загасят пламъците. Унищожената къща е с площ от около 50 квадратни метра, а причината за пожара е в процес на установяване.